Сега ще ви кажа колко време се спуска. Това село с крушите. Падащите круши. Как каза мацката, да ти беше с нас в другата? Да, и на нас ни казаха за някакви круши и ябълки. И нашите мъжове веднага казаха нещо за ракия, естествено. Падащи круши? Да, защото има много крушови дървета и така. Не, тя го каза на арменски, ама аз не мога да го кажа на арменски, защото не го запомних, естествено. Името на селото? Ага, което означавало... Има водопад точно под храма. Да. Точно под храма. Но още трябва да се отдалече. Да, няма проблеми. Аз... Водопада под храма. Точно под Тадев. Ето ти го тук отдолу храма. Не храма, манастир мъжки. Отдолу, ето. Точно под нас. С зеления покрив. Добре, че каза, нямаше да го видим. Ма той не е действащ. Гледам как е обраса, не е действащ. Ами аз като гледам тук на всички нещо им слагат по покривите растителност. Може би за да не се различава. Там има някаква градина. Наближете къде е чак. Но край реката. Ето е лози. Край реката има лози. La mașina mă nu e dată. E gata, mă, ce e acolo? Ce e acolo? Сега се качваме малко нагоре. Вятъра как свие. Ма на отиване не се чуваше така нещо. Да, може би се усилил, защото май като гледам се задава буря. Да, бе, то гърмеше от доста силно. Има кошери долу. Да, много. Правят мед. Ние го опитахме. С чай с мед. Кога пък успяхте? Горе има едно заведение, че ще даря, сигурно да Видях, няма. Една кравичка виждам
долу. Чапаново не става. Реклама. Еме става вратния. Падю. Е, сега тук горе ще се разминем с другото влакче. Ще го видите всъщност. Не, сега ще се разминем. Той ще мине от тази страна, той няма къде тук е като другата каната. Не, просто е малко екстрим. Ето сега. Ето сега пак. Ето ги. Ето го. Ана го. Някой канахче. Той му вече дето той му е работата. Да, и аз си мисля. Ужас. Само Да слуша на все по-силно и по-силно духа вятъра, ужас. Това е нейната работа да внимава да не се лашкаме много, защото ако се залашка много канатата и има опасност да отпадне. сега Това е... Затова има човек вътре. Нейната работа е това да балансира. Баланс, так называемо. е такива работи няма. Тук 7 минути. Това има табло. Тя управлява и... Нейната работа не е само да брои овцете. Тоест нас. Не съм като стюард. Да. Зависимо от това, защото преди малко по-бързо даже се придвижвах. Нямаше достатъчно вятър. Машина Как се качваме? Опс, о! Мизерия, долу се вижда ясния планините, че... Колко беше с километри, колко... Не знам. Пишеше им. Може кой да прочете. Тоест аз не прочетах. Сега като слезем. На другия край на въжето пак пише. Още малко остана.
Има някакво населено място. Иначе много успокояваща музика са ни пусна. Че какво искате? Рок-н-рол? Ако има рок-н-рол, падне. И там наверху има някакво населено място. Отсреща. Погледни какви плодородни поля са. Оттатък под манастира имаше едно селце с 15 къщи. Сред гората. Нищо. Май наближаваме. Да, тук горе е вече станцията. Ще навкарват. Карат в правия път. На другата страна беше по-екстрим. Спускането е там от две категории. Да. Опс. Сейчас не работает. 12 минути. Ти да снима край до край. Ми дайте толкова казаха, че 12 минути.